Здравейте хора, аз съм Боби и днес ще играем Brawl Stars. Сега да видим какви квести имаме. Много са, знам, не ги изпълнявам нарочно. И нека да играем с на душа, така, малко ще намаля звука, защото може да не се чуем добре. Нека започнем. Тук трябва да има една кутийка. Няма. Много странно. Пак намалям на звука, защото ми се струва, че се чува повече отколкото аз. Нека да убием Рикото, може ли? Той сам ще умре. Ти сериозен ли си, как няма да умреш? Аре, бибито. Ето, умира. Аре, бе, крова. Убий бибито, бе. Тогава ще убия крова. Не? Това не е реално. Така. Нека се постараем повече сега. Защото миналата игра бяхме много зле. Така. Чухме едно нани. И палби нани. О, не. Това го пуснах, защото се паникьосах. Така. Удрям Аутоим, само сега ще удрям с Аутоим. Когато ми падна. Тук колата трябва да е наблизо. Защото аз съм молесна плячка сега. Ето. Стига, брат. Колата, моля ти се, пази се от колата. Джеси, моля те, пази се от колата. Джеси! Аре, една секунда. Моля ти се. Това беше много. Иначе тя ми крадат пауър-апите. Нека да убием Рикото. Нека да слоумен. Пропуснахме, няма нищо. Ще слоумен с лоджите, ако този не иска, ако този спре да ме удря. Нита, къде си отишъл? Майко, 3400 и нещо. Не! Добре, какво беше сега това? Трето място, добре. Тук видях Джеси. Скоро трябва да направя на Brawl Stars как играем с Марко в другия. Това си беше много рисковано и кога станахме шоудаун. Добре, тук ни провървя. Така, сега реших да сменя на Джаки, защото просто трябва да си вдигна Джакито на 15 оп. На 15 ще мога да си взема ето този Big Box. Та, нека да започнем. Тази така. Добре, защо ми е лагва сега? Елате ми. Удри! Така. Сега.
ще ги дръпнем и тия. Обаче дръпнахме само максимум биха, естествено. Добре, браво на Нани. Тук Рикото е жертва вече. Така. И този е жертва, Тик. Така, браво на Нани. Аз се жертвам. Оф, добре. Не, тук се крие Карл. Ох, браво на Нанито. Тук Нанито ме износи. Още един Карл. О, браво, браво, браво на Нани. Има ултимат, прекрасно. Дум! Тук Нанито просто тази игра ме износи. Питате се, кое означава да ме износи? Еми означава да ми направи цялата игра. Така, шоудаун, дали ще можем да... Да, ще можем да победим, няма как. И първа победа. Така, хора, сега играем си с Джаки, обаче ще отворим кутията, ако още седиде, друг път. Няма да е сега, защото просто трябва да вдигна още много копи, но може и да я вдигна, що да не. Тупа още не стана доста, че може да стане, но не обещавам, не гарантирам. Тъй, че ако не си спазя обещанието, или ако не си спазя думата, да не ми се спазва. Защото така... Сега, нека да вкараме и втория гол, ако можем да. Защото там... Еми... Сега няма да бъде, но... О, да на някой да е там. О, добре, Нанията ми. Естествено, че ще пропуснем това. Бах ти слабото Нани. Сега, тук би трябвало да можем да караме, да. Така. Сега ще се направим на 14 рамки и да успеем и на 15. За да отворим като за финал. Ще играем Brawl Ball, защото ми се струва много по-лесен. И ето го вече първия гол. Така. Сега вземем топката и бягаме отстрани. И мисля, че това е втория гол. Малко ахилнем. Не. Сгреших. Стига да е. Дърпаме. Ударим. А така. Ударите. Опа, ще те извържи към теб. А така. Явам се. Явам. Добре.
Защо? Не ни се получава. Добре, да поне. Добре. Сега станахме 14 ранг. Дано да станем и 15. Сега. Лесно ще бъде. Така. Дали ще успеем да вкараме? Не, дали те ще успеят? Не знам. Дано. Браво бе нашето бе. Айде. Не говоря много, защото не знам просто кой е тази и за това. Обаче сега мисля, че ще вкараме. Поне аз ще вкарам, да? Не. Или пък може да вкарам. Не, няма. Ще ме убие. О, не ме уби. Дали аз ще вкарам? Е въпросът. Оп. Така. Хора, вижте как успях, майко, това беше нереално. Това беше нереално. Добре, още 29 купи, това са ни 4 игри, 4 победи. О, Underdog, супер. 4 победи, обаче 4 победи... 4 победи една след друга. И първия гол. Ето. Бяха 8 гола, вече останаха 7. Добре, мерси на покото, че не силно. Не можех да вкарам. Какво направи бе, Нани? Защо не вкара? Това колко тъпо се получи изначално. Отивам да хвърля. Така, не може. Аз оцелявам. Искам да ги оттръпна. Айде умря. Полути. Неп. Така. Добре хора. Добре. И още само 6 гола не остава. Хора, останаха ни по-малко, защото тук бях Underdog и ни остават само още... Тук ни остават 17 купите и че това са точно... пак са 6 гола. Добре. 5 гола ни останаха. 4 гола ни останаха. 3 гола ни останаха. 2 гола ни останаха. 1 гол ни остана. Това бяха головете. Нека да отворим кутийката като за финал. И да видим какво ще ни се падне. Бум. Сега. Няма да имаме нещо много жалко. Добре хора, смятам това да е края на този епизод. Ако ви е харесал, ударете едно палче нагоре, абонирайте се и то с камбанката и